Това е борсовата информация на AgroTV. Напрежението в отношенията между Русия и Украйна може да има негативни последици за пазара на пшеницата, тъй като и двете държави са основни производителки. Това заяви в края на миналата седмица пред Централната руска информационна агенция ТАСС Моника Тотова, експерт-икономист от Организацията на ООН по прехрана и земеделие ФАО, цитирана и от Синор.бг. Предвид важното място, което и Русия и Украйна заемат на глобалния зърнен пазар, ситуацията около руско-украинската граница оказва директно влияние върху развитието на житните пазари. Разбира се, има множество фактори, голяма част от които са крайно променливи и нестабилни, които влияят на пазарната конюнктура и това затруднява прецизирането на оценката за общото влияние на напрежението между двете държави, но е ясно, че настоящата ситуация рефлектира за още по-голямата им несигурност, констатира водещият експерт. Моника Тотова е на мнение, че продължителността на напрежението и неговата интензивност е от ключово значение. Според нея, всяко влошаване на ситуацията ще има сериозни негативни последици за глобалния пазар, тъй като ще засегне производството, експортната логистика и други. Тя припомни, че делът на Русия в глобалния добив от пшеница е около 10%, а на Украйна около 3%. Още по-голямо значение имат двете черноморски държави при доставките на пшеница за световния пазар. 20% се пада на Русия и 10% на Украйна. През близките няколко седмици ФАО ще оповести първите си прогнози за производството на основните зърнени култури в света през 2022 година. Прогнозните данни, наред с традиционните показатели за засетите площи, агрометеорологичните условия и други, ще се базират и на анализа на геополитическите, социално-икономическите и други фактори.